Този ден се завръща след рекламите. Сега в студиото са пиар експертите Александър Христов и Максим Бехар. Здравейте! Здравейте! С вас ще говорим за напрежението, за тенденциите на прага на новия политически сезон, обаче няма как да не ви попитам в началото, преди да влезем в политиката, за продължение на предишния ни разговор, трагедията в приличното правосъдие, линча, който видяхме там. Смятате ли, че това е част от общия начин на разговор в България, че насилието се превръща в аргумент? Категорично е част от един по-голям проблем или едни по-големи проблеми. То е свързано с това напрежение в обществото, което избива по различни начини. И извън чистото престъпление, което се е случило, една от причините за това, тя е чисто комуникационна и тя е свързана с липса на доверие в институциите. За да се стигне до там, значи от тези хора или определени хора, има липса на доверие в институциите, че ще има някаква форма на справедливост. Това е нещо, което институциите и политиците, разбира се, трябва да си възвърнат и трябва да постигнат. Иначе на практика държава нямаме. Господин Бехар. Съединените щати са еманация на строги закони и на абсолютно безкомпромисното им прилагане. И въпреки това, тази случка, разбира се, без да омаловажавам, тя е наистина голяма трагедия. Може да се случи в Харлем, може да се случи в Майами, навсякъде. Законите са едната страна и вярата или доверието във властта другата страна. Но ако наистина тези хора бъдат третирани по начин, по който наказателния кодекс им определя и бъдат третирани веднага и за това бъде съобщено в обществото, си мисля, че по някакъв начин ще има справедливост. Не знам дали тази история ще послужи като обица на ухото на много хора, които, разбира се, това е емоция, те сигурно са били някакво празненство, доколкото разбрах, сигурно и алкохола е имало много. И това е наистина гигантска емоция, да видиш детето ти мъртво и вероятно са били безконтролни. Обаче закона, както каза царя преди 2-3 дни, е еднакъв за всички. Неизбежността на наказанието и е това, което всъщност... Той трябва да бъде приложен. Огромна трагедия, но тя се случва. Нямам за себе си оценка, дали е свързано с това, че България властта е малко по-слаба, отколкото е била в предишни години, въпреки че сега има така наченки на характер в сегашното правителство. Важното е да бъде приложен закона и още по-важно е за това да бъде съобщено на българските граждани. Какво се е случило? Кой е го е свършил? На колко осъден? По кой член? За да знаят наистина така хората и избирателите и всички тия, с които ние живеем, че има правоприлагане и че закона се прилага и важи за всички. Докато си говорим за власт, за напрежение, за натрупване на напрежение, дори за агресия, нека да чуем едно видео на премиера академик Николай Денков, който ни преди началото на парламентарния сезон говори за президента, за отношенията в не коалицията, в сглобката и въобще за начина, по който ще продължи управлението от тук нататък. Нека да чуем. Националните интереси да са над партийните. Затова призова партиите в управлението премиерът Николай Денков. Това правителство е съставено, за да могат да бъдат постигнати основните приоритети, да бъдат приети основните закони. За мен това е най-важно. Надявам се то да не бъде пожертвано заради тясно партийни интереси. Според Тенков не може да се говори за напрежение между ГЕРБ и ППДБ, а за отправен поглед към есента. По-скоро бих казал, че има мобилизация, както за предстоящите местни избори, така и за работата, която има да се свърши в Народното събрание. А сред основните приоритети пред парламента през новата сесия, Денков посочва приемането на антикорупционните закони. Действително е, как да кажа, впечатляващо, в лошия смисъл на думата, това, че ние имаме първо много малко на брой дела срещу корупцията и отделно имаме единични случаи на осъдени лица за корупция. Всеки от нас знае, че това не е защото няма корупция в България, защото правосъдната система и службите, бих сложил тук, не работят достатъчно добре по тази тема. Именно службите се превърнаха в основна тема през последните седмици. Денков е категоричен, че главният секретар на МВР Петър Тодоров е трябвало сам да напусне поста си, вместо да се чака указът на президента.
Ако аз съм на място на главния секретар, веднага ще си подам оставката. Защо? Мога да кажа, че президента още от преди да се сформира правителство, се опитва да го бутне. Ако Радев продължава да се бави с указа за освобождаването на главния секретар, стратегията на правителството е да се пристъпи към законодателна промяна чрез Народното събрание, която да промени механизма за назначаването и освобождаването му. В момента процедурата е следната. Правителството представя кандидатура на президента, който издава указ за назначаване. Вие сте комуникационни експерти. Кажете ми, върши ли работа моделът, в който академик Денков излиза и казва, няма напрежение между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната Демократична България, при положение, че всички виждаме, че има такова напрежение. Онзи ден Кирил Петков каза дори, че Бойко Борисов не му вдига телефон. А това като оня вид, където няма динозаври по улиците, не, няма крокодили по улиците. Защо ръсите с пясък, защото срещу крокодили, ама то няма, защото ръси с пясък. Самата фигура на академик Денков с всичките плюсови и минуси, тя е като имидж така доста спокойна. Със сигурност това е нещо, от което България има нужда в момента, защото отдолу или до него прехвърчат ужасно много искри. И от страна на ГЕРБ, и от страна на Продължаваме промяната в лицето на Кирил Петков, и разбира се от страна на президента, който чака всеки удобен момент, за да атакува политическите си противници и го прави, ама наистина, сутрин, обед и вечер, което има някакви свои основания, има политически амбиции, очевидно, и така. Така че самата му фигура към момента е някакъв такъв позитивен знак. Може би и самата фигура на Габриел, Мария Габриел, би излъчвала такива послания. Така че от тази гледна точка, дори неговото присъствие, може би, би действало успокояващо. Това е нещо, от което сме Бехар. И комуникационно, и политически, въобще не ме притеснява това, което вие наричате напрежение, а то не е напрежение. Това е размяна на мнения, това е комуникация понякога лично, понякога чрез медиите, понякога и чрез социалните медии, най-често. Мене би ме притеснило, ако всички говореха в един глас. И ако всички казваха, ах, колко е хубаво, или ах, колко е лошо. Или ах, как трябва да направим това, и всички да ръкопляскат. Има размяна на различни мнения. Смятам, че българските граждани са достатъчно интелигентни и зрели, за да преценят кой на кого симпатизира и най-вече да чуят всички възможни мнения. Сега, вярно е, че може би едната или другата страна леко да пресолява. България не е страна, която е била управлявана от коалиции. Имаше една коалиция, всички други бяха измислени, но тази коалиция, която беше между НДСВ, ДПС и БСП тогава, мисля, че 2005-2009, нали, беше, що годе е така, личността на Царя и на Доган. Тогава и Сергей Станишев играеше като че ли така по-спокойна роля. Но ние не сме свикнали да имаме коалиция. Ние сме свикнали президента да каже нещо и премиера да каже, о да, разбира се, пък другия министър да каже, да, естествено, и аз го мислих. Такава дискусия ми се струва, ако се води в добър тон и с добри аргументи, ми се струва, че е много здравословна, много полезна за обществото. Сега, вярно е, преди избори, ма и в най-спокойните държави, като скандинавските, преди избори става жега. Гледахме финландските избори, примерно, преди 2-3 месеца. Винаги се разменят малко по-остри реплики. То е логично да има по-остри реплики между участниците в изборите. Само че ние виждаме от една страна една институция като президентство, което, айде да не използвам думата агресивен тон, но доста така нападателен. Това не обърква ли допълнително ситуацията? Затова ви казах, че би трябвало да има ясни аргументи, спокоен тон и диалог. Сега, отново, аз лично смятам, че и президента леко минава границата, обаче той си е президент. Това си е негова работа. Той си знае, той си решава. Трябва да има аргументи. Плюс това президент имаше 3, ако не се лъжа, или 4 служебни правителства. Мисля, че бяха 3 едно след друго. Общо 5. Общо 5 бяха, да. И така му се, вероятно, свикна да се чува неговата дума малко по-категорично. Минава ли границата президент? Много отдавна е минал. Много отдавна, и това поставено в геополитическия контекст, в който се намираме, става още по-зле. Но така или иначе, това е абсолютно вярно. Преследва си някакви цели, които, според мен лично, противоречат на националните интереси на България, но така или иначе го прави. И се вижда. Но тук да включим и още една важна група, може би най-важната, хората.
в кризисни ситуации, т.е. кризисните ситуации, естествено раждат напрежение, но по отношение на хората те раждат и многознайковци. А ние в едни по-спокойни времена, както стана въпрос тук 2005-2009, тогава казахме, няма гражданско общество, никой не протестира. Сега казваме, някои хора казват, ами то пък по всеки въпрос всеки знае много. Абсолютно нормално. Дори за, когато стана на въпрос за промените в наказателния кодекс за отнемане на автомобил, една мярка, която не говоря колко е чиста законодателно, говоря какъв обществен ефект би имала, която би трябвало да успокои обществото и пак казват някой, ами не може да бати тъпото. Така че нормално е една такава кризисна ситуация да поражда такива разделения в обществото. Нормално е да има по-силно, по-ясно изразено мнение и да, разбира се, то не че тръгва отгоре, но то е репродукция или е свързано с напрежението, което е. Господин Бехар, до каква степен това напрежение, тая диаметрална противоположност на мненията не между политиците, вътре в обществото, се дължи на социалните мрежи, на факта, че не всеки може да бъде автор. Има един анализатор, който се шегува, че интернет трябва да почне да струва по 300 лева, за да може не всеки да има достъп до него. Точно обратното. Аз смятам, че тази размяна на мнения, тази широка публичност, това дори ако щете и многознайство и всички тези хора, които се доберат до своя Facebook, Instagram или която е социална медия след 2-3 ръки и вечер и не знаят какво пишат и как се изразяват и понякога са доста груби и доста агресивни, това е част от живота. Преди го нямаше и красотата на модерната демокрация, на модерното общество е, че сега всеки може да сподели своето мнение. Един ден, разбира се, според мене, обидите и нарушенията на етичните правила ще бъдат криминализирани. Нещо, за което пледирам на всякакви световни форуми от много години. И тогава пиеш 3-4-5 ръки и ще бъдеш малко по-внимателен. Както, няма да сядаш на компютъра. Както, да, както няма сядаш зад вулана. Споделяте ли оптимистична теория за бъдещето на социалните мрежи и българския народ? Абсолютно. Нещо повече. Трябва да знаем, че колкото и да, каквото отношение да имаме към социалните мрежи, те не пораждат негативни мнения. Те дават възможност на някакви хора да ги изразяват. И дават възможност тези мнения да стигат до повече хора. Иначе тези мнения съществуват ли? Те се появяват на площада в града или в селото, в социалните мрежи, в кафенетата и така. Те не създават или не елиминират наличието на някакво мнение за или против. Добре, направя... Вижте, красотата на социалните медии е, че са интерактивни. Ако нещо се напише в един вестник, в едно телевизионно предание, няма как да реагираш. В която и да е социална медия, веднага слагаш твоето мнение. Ма има трето, четвърто, пето. За финал с по едно две изречения и от двамата. Напрага сме на новия политически сезон. Какво очаквате да се случи от 1 септември натам? Тук стана въпрос преди малко. Може би не, че го очаквам, какво би трябвало и бих искал да видя. Дебат. Господин Бехар? Аз съм голям оптимист, защото това правителство започва да се държи все по-уверено и премиера, и неговите министри. И все се надявам, не знам дали думата очакване или глагола очакваме най-точен, но глагола надявам се е може би по-точно ще изрази това, което имам в главата си. И това е, че надявам се тези хора наистина да дръпнат България напред. И искам да припомня най-важното нещо е брандирането на България в чужбина. Най-важното нещо. Колко месеца е това правителство? 3-4 месеца, нещо подобно. Не е направило нито една крачица. Малка стъпка не е направило. България трябва да има своя добър образ в чужбина. Българите, младите, интелигентните, образованите, амбициозните, трябва да бъдат показани извън България, да могат да дойдат инвеститори, не само туристи и хора, които да работят тук. Добре, много ви благодаря. PR експертите Александър Христов и Максим Бахар ни бяха на гости с една така нечувана напоследък, доста сериозна оптимистична теория за бъдещето на политическия процес, въобще на гражданското ни общество и с едно много важно послание. Трябва да брандираме България, така че да я представим добре навън. Сега ни